Какво по дяволите е това? Не знам как му е точно името, гледам Лабубула фуфу лабибюла пупу. Не ме интересува! Просто моментално ми изчезни от For You-то. Хора, разбирате ли, полудявам. Как някой ще погледне тази грешка на Вселената и ще каже: оле боже, колко е сладко! Брат, това мяза на заек от Чернобил. Как може хората да си харчат парите за това неземно изчадие? Това е най-грозната, противна, дяволска, гнусна, проклета играчка, която съм виждал. Гледате право в душата, сякаш иска да изкопчи червата ти. Не мислих, че ще го кажа, но... Предпочитам Сигма Бой пред това. Има и още, ама вече загубих достатъчно мозъчни клетки. Поне има и разумни хора, които знаят как правилно да използват лабубу. Айде, стига толкова за днес, че ми писна от тия демонични същества. Надявам се да ви е харесало. Последвайте ни за още подобни истории. Stay safe, обичам ви и чао, пандишпанчета!